Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в пространството на Вектор. Радвам се, че сте тук и сте готови да се потопите в техниката, която ви помага да постигнете вътрешен баланс и сила за вашата трансформация. Дали сте нов на нашия канал или сте вече утвърден векторианец, в този клип всеки от вас ще намери нещо ценно за себе си. Благодаря ви, че се абонирате за Вектор и следите всяка ценна информация, която ви предоставям, подкрепяйки ме за алгоритъма на YouTube. Защо е толкова важна тази техника и как може да направи промени във вашия живот? Техниката Новото ми аз е инструмент, който ви помага да препрограмирате своето подсъзнание и да създадете своя нова и по-добра версия, която ще отговаря на вашите цели и вашите мечти. Често си повтаряме едни и същи мисли и навици, които ни придружават през живота ни и някак си ни принуждават да тъпчем на едно място. Затова тази техника ви пренася отвъд границите на вашите ограничаващи убеждения и ви предоставя възможността да се почувствате такива, каквито вие самите искате. Когато се потопите дълбоко в своето желание и визията ви за това какъв или каква искате да бъдете, започвате да формирате новата ви реалност. Мозъкът ви не прави разлика между това, което визуализирате, и това, което се случва в действителност. Точно това прави техниката толкова ефективна. По време на тази практика ще се научите да създавате и изживявате този момент, когато вашите мечти вече са станали реалност. Ще почувствате емоциите, мислите и увереността на своето ново аз. А след това ще пренесете това състояние в своето всекидневие. Това не е просто техника за отпускане, а път към трансформация, която ще ви даде вектор към живота на вашите мечти. И когато сте готови, ще започнем чудесното пътешествие към предстоящото, за да се слеете с тази ваша версия, която харесвате повече и винаги сте искали да бъдете. Нека техниката стане мост, по който леко и радостно да се придвижите от случилото се досега към предстоящето и живота ви, който вие самите искате да имате. Техника Новото ми аз. Намерете тихо место, където можете да седнете удобно. Изправете гърбът си и затворете очи. Поемете дълбоко въздух през носа и издишайте продължително през устата. Почувствайте как тялото ви се отпуска все повече и повече. Оставете всички мисли и грижи за вече случили се неща и за неща, които предполагате, че могат да се случат. Съсредоточете се на този момент, днес и сега. Почувствайте как вашите бели дробове меко се пълнят с въздух, а след това този въздух плавно излиза от тялото ви. Представете си, че с всяко поемане на въздух се изпълвате със светлина и енергия. При всяко издишане изхвърляте от тялото си цялото напрежение, страх и съмнение. Почувствайте как тялото ви става все по-отпуснато и спокойно. Сега преместете своето внимание на сърцето си. Почувствайте неговите ритмични и спокойни удари. Представете си, че със всеки свой удар сърцето ви се изпълва с любов и благодарност. Нека това чувство се разлее по цялото ви тяло, прониквайки във всяка ваша клетка и заливайки го отвътре с топлина и светлина. Когато се почувствате напълно отпусната и съсредоточена, представете си картината на това, което искате. Това,
към което се стремите. Това е моментът, в който вие сте постигнали всички свои желания. Вплели сте в живота си всички свои мечти. Пред вас е новото ви аз. Човекът, който сте си пожелали да станете. Човекът, който сте. Вижте добре как изглежда този човек. Какво чувства? Какви навици има? Как комуникира с другите? Позволете си да видите тази картина максимално ярка и детайлизирана. Сега бавно се приближете до този човек. Представете си как буквално се сливате с тялото на вашето ново аз. Почувствайте как е да сте този човек. Какво е да се събуждаш всяка сутрин с чувство на радост и увереност? Какво е да постигаш своите желания и цели с лекота и вдъхновение? Почувствайте какво е да живееш живота на своите мечти. Сега се съсредоточете върху това, което се намира около вас. Къде се намирате? Какво е това място? Какво забелязвате наоколо? Какви звуци чувате? Какъв е въздуха, който дишате? Потънете колкото се може повече и по-дълбоко в тази картина. Представете си и най-малкият детайл на този свят – вашият свят. Почувствайте емоциите, които изпитвате като новото ви аз. Това може да бъде радост, гордост, спокойствие, удовлетворение. Почувствайте ги така, все едно сега се е сбъднало всичко желано от вас. Позволете на тези емоции да ви изпълнят и да бъдат част от вашето настояще. Почувствайте как тези емоции се разпространяват по цялото ви тяло, увеличавайки чувството на радост и благополучие. Сега обърнете внимание на мислите и емоциите на вашето ново аз. Какви мисли минават през главата на този човек? Какво си казва той? Какви убеждения ръководят неговите действия? Представете си, че тези мисли и убеждения проникват в ума ви, заменяйки старите, ограничаващи програми. Почувствайте как вие приемате и усвоявате тези нови мисли и убеждения, позволявайки им да формират вашата нова реалност. Представете си как вашето ново аз се движи в живота. Каква походка има? С какво е облечено? Как взаимодейства със света около вас? Какви решения приема? По какъв начин ги приема? Как реагира на трудностите? Почувствайте как е да се чувствате уверен, силен и балансиран човек, който живее в съгласие с себе си и света. Почувствайте как този човек леко и естествено постига своите цели и реализира мечтите си. Останете в това състояние толкова, колкото ви е необходимо. Насладете се на своите усещания. Запомнете го. Знайте, че това е вашето предстояще и вие точно сега се сливате с този човек. Вие точно сега започвате да живеете този живот. Всичко, което чувствате и преживявате, става част от вашата реалност.
Когато сте готови, започнете бавно да се връщате към настоящето. Но запазете в себе си вашите усещания и мисли на вашето ново аз. Направете няколко дълбоки вдишвания и издишвания, усещайки се силен, силна, уверен, уверена и пълен, пълна с енергия. Почувствайте как тези усещания протичат през вашия сегашен живот и го правят по-цветен и наситен. Бавно отворете очите си и си благодарете за посветеното на себе си време и своето ново аз. Запомнете това състояние и знайте, че при всяко връщане към новото ви аз го приближавате все повече към себе си. Сега започва вашият нов живот и го започвате с увереност в себе си и в предстоящото. Скъпи приятели, препратете клипа на ваши познати и приятели, които искат лека и успешна трансформация в живота си. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря и че се абонирате за канала Вектор. Бъдете благословенни!